Сара живя 127 години. Тие бяха годините на Сарения живот. И Сара умря в Кирият Арва, който е Хеврон, в Хананската земя. И Аврам дойде да жалее Сара и да я оплаче. И като стана Аврам от покойницата си, говори на хетейците, казвайки: Прешелец и заселник съм аз между вас. Дайте ми място за погребване между вас, което да е мое, за да погреба покойницата си пред очите си. А хетейците в отговор на Аврама му казаха: Послушай ни, господарю, между нас ти си княз Божий. Погреби покойницата си в най-добрата от гробниците ни. Никой от нас не ще ти откаже гробницата си, за да погребеш покойницата си. Тогава стана Аврам, поклони се на людите на земята, на хетейците и говори с тях, казвайки: Ако ви е угодно да погреба покойницата си пред очите си, послушайте ме и станете посредници за мен пред царовия син Ефрон, за да ми даде пещерата си Махпелах, която е на края на нивата му. С пълна цена нека ми я даде всред вас, като собственост за гробница. А Ефрон седеше всред хетейците. И Ефрон хетейцът отговори на Авраама пред хетейците, които слушаха, пред всичките, които влизаха в порта на града му, казвайки: Не, господарю, послушай ме. Давам ти нивата, давам ти и пещерата, която е в нея. Давам ти я пред тия мъже от людите си, погреби покойницата си. Тогава Аврам се поклони пред людите на земята и говори на Ефрона пред людите на земята, които слушаха, казвайки: Но ако обичаш, моля, послушай ме. Ще дам стойността на нивата. Вземи я от мене и ще погреба покойницата си там. А в отговор Ефрон каза на Аврама: Чуй ме, господарю, земя за 400 сребърни сикли, какво е между мене и тебе? Погреби покойницата си. И Аврам прие казаното от Ефрона. И Аврам претегли на Ефрона парите, които определи пред хетейците, които слушаха, 400 сребърни сикли, каквито вървяха между търговците. И тъй, Ефронова данива, която беше в Махпелах, срещу Мамври, нивата, пещерата, която бе в нея и всичките дървета в нивата, между около цялата нива, станаха собственост на Аврама, пред очите на синовете на Хета, пред всичките, които влизаха в портата на неговия град. След това Аврам погреба жена си Сара в пещерата на нивата Махпелах срещу Мамври, който е Хеврон, в Ханаанската земя. Така нивата и пещерата в нея се утвърдиха на Аврама от хитейците като собствено гробище.